Здравейте, сега сме на Карс Пляч Такос. Хия, бре. Била една от вратите, където е на самия град. През средновековието, на самото село през средновековието. Другата Асендлен Тор, третата Изър Тор, четвърта не знам дали има. Ето това е Мюнхен. Мале, има то студено, бе. Умрях от студ с това танкояки, къде зазнах. Ето ви центъра. Гледайте колко хора върват само тук по улиците. Мале, какъв е студ. Аз ако знаех, че е толкова студено, още нямаше да слагам това танкояки. Майко мила, няма такъв студ. Просто страшно. Сега сядаме някъде на кафенце. С жената, аз с риска и с танкояки, хората с шубите. Да. И как се постигах ония ден, направо режех. Ще си купа яки сега някъде тук. Да. Казах, бъди от студ умри, бе, нали знаеш мухабета. С тайландката. Това е част трета от видеотата. Да ви разкарам из центъра. Тук пак строителни обекти гледам. Направо се путат очилата толкова студено. Сега те калито, да? Не бе, не е студено, ти викаш, аз се пута. Да, с жената. Направо мога да се озъбиш от студ. Направо ушите ще ми паднат. Ето, това е центъра на Мюнхен. Да бе, да. Ми, то навънка студено ти, какво очакваш? Яките, топлите са в шкафа, дебелите. Ама няма нищо, ще го преживеем и днеска. Ето ви Мюнхен. Сега отиваме си намерим кафенце някъде да пием кафе. Ето ви го. Направим една въртележка. Само гледайте колко народ. Тия хора въобще не е студено. Ей, да те ба майката. Чай да не псувам в ефира. Право, няма такъв студ. Но ние сме бетон. Ние сме бетон, бе. Чай аз закопчая, че тук духа, бе. От тук духа, бе. Чакай, това наобратно май. Не, така. Общо. Ще мал души. Не, шаци. Тук Диего Марадона.
А ето ви едно прасенце, ако искате да изпечем. Това са модни къщи тук, дрехи, мрехи. Егал. Кая няма пак места, какво да направя. Спрях на другия край на центъра. Студенко ли бе, шаци? Ще ти замръзне това, сливката. Ще ти замръзне. Тя да им тия Тайван такова, Тайван тя, 100%, нали шаци? Doch, ich weiß, ich hatte Ahnung. Ето ви. Ако печат фастъци с захар, без захар. Това е... Какво е това? Мале, тук ще се избие, какво има тук, бе? Бах, толкова хора вътре. А? Was hat hier so zu viele Leute? Kostenlos etwas kaufen oder was? Сега ще идем до там и спирам видеото, че направо се заледих. Ето ви Германия, Мюнхен. Хората са по центъра, въобще не им пречи изтуда. Абе, хия. Абе, тук до Мариенпляц да ви какво имаме секси. Да покажем на хората Мариенпляц. Абе, знаеш, я причам исто, вижи. Сръбски, немски, български, руски. Ето това е. Само гледайте колко народ е тук. Това е старата община. Това не е църква, ако някой си мисли, че е църква. Не е. Не знам дали се чува добре. Ама вижте колко хора има. Да бе. Само гледайте колко народ по улицата. Айде да се връщаме там да пием кафе. Или е тук вътре някъде да пием кафе, че се озъбих от студ. Това тук е баш центъра, както се казва. И от всякъде хора и пак хора. И много хора. Хората си взимат жени от Тайланд, аз си я взимах от Мюнхен. Да. Аман. Направо нос, да. Мога се забиш от студ. Да.
Тази линейка баш през центъра. Ето, зад мен се вижда как кара през хората. Завива. Evo da vidim какво има в този магазин, бе. Шаци. Komm gucken was hat da so viele Leute. Много народ, да видим какво има. Нещо мога да има промоции хубави. На дрехи, мрехи. Ей, шуе да, шуе. Чакай да видим какво има, бе. Като моите подобни. Чакай да видим. Много народ, бе. Тия са като моите. Тия са като моите. Гледай, вихил косата. Да, се снои. Мале и направо. 90 евро. 130, моите 138 ги взимах. Тук са 105 тия. Като моите, вифил. Бе, във вифил костите ги взема. Гледах ви майна. Същите като моите. А, 170 са малини, още по-скъпи. Да видим какво има ново, е. Много студено. Ето, какво става пълно. Се избият, ама те май повечето гледат, като гледам. Тези модели са преди 100 години в България, бе. Да, с Honda Tiago Foreign Bulgarian дизел. 50 евро, те са едни дървета. Колко кораво, това направо не искам да го пикам. Айде да ходим да пием кафе. Ето, 85 евро. Тия са някаква фирма, къде не съм ги чувал. Хока. Айде хока навънка. Тук нещо не ми харесва. И аз имам достатъчно. Да пием кафе. А на пазар другия път. Там при мечките да пием кафе. Ашац. Цумбер, дрикен кафе. Имаше един... те са го махнали. Имаше един къде е отгоре на това. Така, господа, сега отиваме на кафенце. Два шаца. Ето и чорапчета. Тук горе преди се качваше, имаше пицария. Работи ли? Там къде са мечките, Войс ди Бер. Леците ма. Тук паркинг, аз вместо да се влезем тук, аз обикалях като Штуров и накрая спрях на 1 километър от кафето. Ще са боснете от колата, толкова по-бързата. Какво е това? Не е Тесла. Крупо ли? Какво е това? Не го знам това какво е. Полестар 4.
Айде, влизаме тук. Какво? Андерсайта? Как андерсайта, бе? Ако те слушам теб. Охо, тук ги правят на място. Servus, für 2 Leute? Hat er reserviert? Nee. Ciao, Familie. Genau. Könnt ihr ganz bis draußen warten? Ich Ach hol so, euch okay, sofort. okay. Wunderbar. Шаци. То тук трябва да чакаме с поръчки, бре. Не. Айде. Къде ще чакам аз половин час на студа? Трябва да съм от. Чакам половин час на студа да им такова да им направя кефа. Мъж! Абе, отивам някъде друга да бе. Отиваме Даво in Hauptbahnhof. Besser. Aber nehmen wir erst Bahnführerorganisation. Danke. Сега от тук газ гибен и си отиваме на това. Ще ми печат на място пици и ще чакам половин час. Мерси. Мерси, бе. Да. Ще чакам аз половин час. Тук отвънка на то минус 5 градуса, аз чакам отвънка. Да, бе, да. Ма няма как да стане, бе. Айде, функция. RS6, уф, това е една ракета. 320 км ще. Това много върви.